При Тони Робинс идва една жена и казва: Тони, помогни ми, мъжът ми не ме разбира, не правим нищо заедно, той си прави неговите неща, човек е музикант, свири си, ходи си там на някакви негови си мероприятия и въобще нямаме никакво прекарано време заедно. Жената е изнервена като цяло и отношенията им са много влошени. Тони Робинс казва: Окей, ще помогна, обаче искам за един месец да ме слушаш и да правиш нещата, които ти казвам да правиш. Правиш за мъжа си и започваш да правиш някакви неща за него. Ще му угаждаш, ще се държиш добре с него, ще му правиш изненади, масажи, всякакви неща, които той харесва. Това, което искам да правиш от теб е да бъдеш по-добра версия на себе си. Съответно, жената се съгласява и може би след месец и половина-два те се срещат. Това, което Тони забелязва е, че те се държат като младоженци след меден месец. И той ги пита: как сте, нали, какво се случва? И жената супер щастлива казва: слушах съвета ти, това, което направих, подейства. И знаеш ли какво се случи? След като започнах, нали, обърнах фокуса към себе си, той започна да прави някакви неща за мен, да бъде по-мил, да иска да прекарваме повече време заедно. Въобще връзката ни се поднови. Като се обърнем към себе си, ние започваме да гледаме нашите действия, нашите мисли и така нататък и съответно да ставаме по-добра версия на себе си. Затова не гледайте какво правят другите, бъдете изцяло фокусирани върху вашето състояние, върху нещата, които вие правите, върху нещата, които вие може да дадете и като цяло нещата много ще се подобрят.